Броени дни до Евровизия. Броени дни до момента, в който ще стискаме палци на момчетата от Intelligent Music Project и тяхната песен Intention. За емоциите преди конкурса днес ще си говорим с част от групата. Рони Ромеро, Стунджи и Славин Славчев влизат в студиото. Преди това обаче чуйте песента, с която България ще се състезава. From here, how simple life goes on. Humble, that's how I feel. Sparking hot flames on and on. Younger days run so clear. Стунджи и Славин вече в студиото на Култ. Здравейте и добре дошли. Много се радвам да ви видя. Здравейте. И ние се радваме. Как сте? Има ли вече напрежение преди конкурса? Аз от сега съм започнала да стискам палци. Нямам търпение вече за първия полуфинал, на който вие ще се изявите. Ами то напрежение... нямаме време да усетим напрежението. Както казваше един мой колега, толкова ми е сгъстена програмата, че няма време да се самоубия. Така че и на нас не ни остава време нито да се вълнуваме, нито да се напрягаме. Усилено репетираме. Мисля, че сме вече перфектно подготвени. Песента е много добра. И много е добра, така мисля, е че достойно ще се представим. Със сигурност. Непосредствено сега преди концерта само и единствено в репетиции или така ли преминават вашите дни? Ами да, репетиции, проби на дрехи, PCR тестове, това е интервюта. Точно това си говорихме, че какво е да си музикант, всъщност не знам. Последно време ни се струва, че това да ходиш по телевизия, да пробваш дрехи и така нататък, но пък концертите също са на лице. И всъщност точно заради това нямаме търпение вече да отидем там, да репетираме и накрая да излезем и да представим парчето по най-добрия начин. И ние нямаме търпение, не се съмняваме, че ще го представите по най-добрия начин. Рони, огромна звезда като теб. Сега ще представя България на сцената на Евровизия. Предполагам, че българите са много горди с твоето участие в тази група. За теб какво означава това? Ти да се състезаваш за България? It's very special. Специално. Всъщност, България е много специална държава за мен, защото първото соло шоу, първият соло концерт беше тук в България, в Монтана. Преди 3-4 години, да. И открих, че имам много фенове в България, всъщност. И после започна да работя с Intelligent Music Project и в цялата държава, в различни градове сме били, срещнахме всички фенове и се чувствам горд, определено. Ще се постарая, всичко ще дам от себе си, защото знам, че хората от България заслужават да бъдат представени на най-добро ниво в Евровизия. И се гордея, за мен е чест. И ние сме много горди с вас. Стунджи, даде ли ви някакви съвети, защото на него това ще му бъде трети път на тази сцена, нали така? Така е. Ами, то какъв съвет бих казал само... Кое е различното на тази сцена? Каквото и да се случва, никога да не се отказват и да не спират да правят това, за което сме отишли. И въобще, дори нищо да не се случи, да се забавлявате. Разбира се, да приемем нещата каквито са, и защото ние знаем къде сме, знаем, стъпили сме на земята, не хвърчим из облаците, много добре знаем за какво става дума, така че няма място за някакви отчаяния и депресии. Разбирам, че вече сте представили песента на много места и извън България, в Париж, в Амстердам, Брюксел, Лондон, Тел Авив.
Разкажете ми малко повече за вашите пътувания и как се прие песента там. Very well. Actually, we were very доста добре бе приета. Изненадахме се, в смисъл, че знаем я песента. Групата не е стат стила музика, която обикновено чуваме на Евровизия. Но очаквахме хората, надявахме се хората да я харесат, но не знаехме дали ще бъде факт, защото е просто различен стил музиката. Не защото песента е лоша или нещо, но се изненадахме. В Лондон, в Амстердам, в Израел, хората на концертите в Париж, в Амстердам, в Брюксел. Страхотно. Реакцията им беше уникална. Много им хареса. Забавляваха се. Усетихме подкрепа от тяхна страна, което е много важно за нас. Така че... И мисля, че беше супер. И страхотно изживяване да го изпеем наживо. За нас не е... Да отидем там да доказваме каквото и да било пред когото и да било. Ние сме успешна група за България. Аз съм успешен музикант за по-голямата част от света. И отиваме там да разпространим посланието като музиканти. Имаме отговорност да имаме послание. Послание на щастие, послание на надежда за хората. Така че се радваме да сме там, радваме се, че хората го разбраха и подкрепят групата, защото така. Слушахте ли украинската песен, защото сега според букмейкерите тя е с огромни шансове да спечели и харесва ли ви тази песен? Yeah, I mean it's different. It's more like a hip-hop song. Малко по-хип-хоп по-скоро звучение има. But we saw in the pre-parties that видяхме и на партията предварителните, че хората изключително много подкрепят държавата. Според мен не е справедливо, не е много честно. Но, разбира се, подкрепям държавата заради ситуацията, в която са в момента и това, през което минават, но мисля, че всяка държава има нещо, с което да допринесе и има силни страни. Ще бъде сложен конкурс заради нивото на всички участници, което е страхотно. Подхванахме темата за Украина. Рони, знам, че това е тема, по която ти не говориш, но хубаво е според мен хората да знаят, защото добрите примери трябва да се показват. Разбрахме, че ти и твоята годеница сте подслонили семейство от Украина. Как се решихте на тази стъпка? Ние не сме от типа хора, които се хвалят с това, че правят нещо подобно. Не сме такива, но усетихме нужда да помогнем, както и всеки. Вярвам, трябва да изпита. Живеем в Румъния, в Букурещ. Много хора страдат. И то предимно семейства с малки деца. И смятам, че не е справедливо за когото да било, не е честно. И когато имаш възможност да помогнеш дори малко, трябва да го направиш. Според мен имаме отговорност. Някои хора имат дарби, таланти, имат възможността и късмета да живеят този живот. И винаги е хубаво да споделиш с околните, ако можеш. Така че да, вкъщи имаме семейство с малка дъщеря. И след това им намерихме апартамент, след седмица им намерихме апартамент, плащаме им найма, докато се приберат и просто малко помагаме. Вярвам, че всеки трябва мъничко да допринесе, за да може хората да имат по-добър живот в момента в тази ситуация. Рони, освен страхотен музикант и изпълнител си, и страхотен човек. И ние сме много щастливи, че ти си част от тази група и че сега ще представяш България на този конкурс. Стискаме палци. Датата кога? 10 май? 10 май участваме на първия полуфинал. На първия полуфинал. Напомняме само, че хората тук от България не могат да гласуват, но всички българи в чужбина могат да пуснат съобщения за вас. Нали е все още такъв регламент? А защо обаче разбрах, че сега вече и българите могат да гласуват за себе си? Да. Не, това е било за детската Евровизия. Да, мисля, че все още състава не е променен. Така че, българи в чужбина, организирайте се и пускайте съобщения за Intelligent Music Project. Успех! Стискаме палци! Благодарим. Третия път с Тунджи. Дай Боже! Да е за късмет! Благодаря ви много! Успех! Успех желая!